Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури ще бъдат около 6 градуса в районите с по-трайни мъгли до около 14 на места в Дунавската равнина. Ще има и слаби валежи от дъжд по най-високите планински части от сняг. Ще духа слаб в северна и източна България, включително и по Черноморието, умерен вятър от запад-югозапад. През нощта ще бъде безоблачно, с слаб до умерен югозападен вятър. Минималните температури ще са между 2 и 7 градуса, в София около 3. В сутрешните часове на места в низините и котловините отново ще има условия за мъгли. Утре денят ще започне с слънчево време, в следобедните часове облачността ще се увеличи и до вечерта ще превали дъжд, главно в западната половина от страната. Максималните температури ще са между 12 и 16 градуса, в столицата около 12. Вятърът от запад, северо-запад, включително и по Черноморието ще се усили и там сутринта на места видимостта ще е намалена. През по-голямата част от деня обаче ще бъде слънчево, а след обяд по южното крайбрежие ще превали. И в планините ще бъде ветровито, ще духа силен по високите и открити части бурен вятър от запад, ще бъде слънчево. През втората половина на деня ще има повече облаци и на места ще има много валежи от дъжд, над около 1800 метра от сняг. С валежи за пореден ден в много райони от Западна и Централна Европа, а причината е обширен многоцентров циклон, който определя времето в по-голямата част от континента. Екстремно студено ще остане в Североизточна Европа с максимални температури под минус 15 градуса. У нас в петък температурите ще се задържат без съществена промяна, ще има и много слънчеви часове, в събота ще има повече облаци, но ще завали през нощта срещу неделя първо дъжд. С валежи ще бъде и през следващите дни, като с предстоящото застудяване във все повече райони дъждът ще премине в сняг. Следващата прогноза за времето е минути преди новините в 18. Пожелавам ви приятен следобед!